Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси след Гран При на Канада. Самото състезание може би не е предизвикало чак такава голяма полемика, както предишните надпревари, защото въпросите пряко свързани с надпреварата никак не са много. Започвам с този на Стефан Яков, който се интересува за моето мнение относно темпото на Алонсо и Ферари в Гран При на Канада и това дали не се очакваше много повече от тях в надпреварата на пистата Жил Вилньов. Много интересна информация изтече след надпреварата в Канада, която в най-малка степен обяснява до някъде действително недостатъчно доброто темпо, така както мнозина очакваха в хода на състезанието на пистата Жил Вилньов от страна на Фернандо Алонсо и Ферари, макар че надпреварата, предвид факта, че той завърши втори, изпревари голяма част от преките си съперници без Себастиан Фетел, бе много добра за него. Но все пак темпото не бе онова, което мнозина очакваха и най-любопитната информация, която изтече от един испански колега, много близък приятел на Фернандо Алонсо, свързана с това, което според мен стана ясно още по време на самото състезание, а именно, че Ферари бяха заредили малко по-малко количество гориво в автомобила, очаквайки с огромна степен на вероятност излизането на кола за сигурност. Реално в първите 30-ови колки, според част от анализаторите, Алонсо се движеше под максимално възможното темпо, защото пестеше гориво. След това в финалната фаза на състезанието вече наистина имаше отлично темпо, но съперниците от Red Bull, особено Себастиан Фетел, също демонстрираха перфектна скорост. И това пък се обяснява с настройките на техния автомобил, спецификата на пистата Жил Вилньов, където няма много скоростни завои. Нещо, на което тази година вече Red Bull нямат определено предимство. Ферари са пред тях в този сектор от пистите, в немалка степен и Мерцедес. Друг един много важен елемент от настройките на Ферари в неделното състезание бе избора на предавки, нещо, което лично мен ми направи много силно впечатление. Алонсо беше много бърз в по-бавните завои, в така, средния сектор на трасето, а до някъде максималната скорост бе жертвана, за да се постигат подобен тип представяне. Трета, четвърта предавка бяха много точно подбрани за добро темпо, но нямаше онова предимство, което мнозина може би очакваха да се търси на дългите две прави. Затова Алонсо много тактически, особено при изпреварването на Хамилтън, използва доближаването си на обратната права преди последния S-образен завой до своя съперник и след това изпреварване в зоната, където е старт финала. Като цяло, мисля, че и в стратегически план състезанието беше много чисто, подредено от страна на Ферари. Любопитен съм и тази така теория се върти в средите, които много внимателно анализират всеки един участник и представяне във Формула 1. Какво би станало, ако Алонсо бе избрал по-твърдия тип гуми, с които да стартира в началото на състезанието, защото буквално вечерта в събота, преди старта в Канада, той дълго е настоявал за подобен подход в състезанието. Ако отново фактора автомобил за сигурност, който не се появи в Канада, бил калкулиран в подобна стратегия, а той не се появи в неделното състезание, картината щеше да е наистина много интересна с една различна стратегия на Фернандо Алонсо и Ферари спрямо останалите. Темпото обаче е на лице, според мен, на Силверстоун с допълнителни промени по автомобила. Те отново ще бъдат едни от претендентите за победата. Следващия въпрос е на Георги Кавраков и е свързан с представянето на пилотите на Мерцедес, в частност с Хамилтън,
Като той ме пита защо Хамилтън трябва да използва същите спирачки, които използва Нико Росберг, след като очевидно се чувства по-комфортно с спирачни дискове на друг производител, с който той предпочиташе да работи в Макларен. Няма абсолютно 100% информация за това, кой с какви спирачни дискове работи в момента в екипа на Мерцедес. Лично аз проверих доста така достоверни източници за това дали и двата автомобила са оборудвани с накладки и спирачни дискове на Брембо, или в крайна сметка Льюис Хамилтън, който от години, това се знае във Формула 1, предпочита да използва спирачни дискове на Carbon Industries, не разполага с тях в настоящия си автомобил. Марк Хюс, когато лично аз изключително много уважавам, един от анализаторите на Sky, на Autosport, написа неотдавна, че Льюис Хамилтън вероятно използва вече от Carbon Industries и все още обаче Mercedes като тим, като конструкция на автомобил се нуждае от известно време, за да адаптира добре спирачното усилие, спирачните цилиндри, цялото налягане в системата, така че да паснат добре на изискванията на Льюис Хамилтън от една страна и на тези различни за тях. Действително те работеха основно с Brembo на тези различни спирачни дискове. И в последния брой на нашето списание става дума за различната работа с спирачките на Льюис Хамилтън спрямо неговите преки съотборници, съперници в последните години, Дженсън Бътън и сега с Нико Росберг. И спецификата на неговото управление и спиране с много тежко натискане на педала на гъста в последния възможен момент, с факта, че Брембо като спирачна структура на накладките и на спирачния диск дава много повече информация на пилота, но пък Хамилтън предпочита по-интензивното спиране, при което също така се отделя и по-голямо количество топлина при спиранията на Carbon Industries и целият този процес все още се нуждае от напасване в автомобила на Мерцедес и в карането на Льюис Хамилтън, за да се почувства той максимално комфортно и сигурно в колата. Има детайли за доизпитване, макар че ето в Канада, Льюис на една писта, където по принцип той се представя много, много силно, отново успя да бъде по-бърз и от Нико Росберг в квалификацията. Като това отново пак е свързано пак с тази специфика на работата на двата типа дискове на Brembo и на Carbon Industries. И тъй като бе доста хладно, има значение тази по-висока температура, която генерират спирачните дискове на Carbon Industries. За това евентуално гумите на Льюис този път да загряват малко по-добре, по-рано в сравнение с тези на неговия съотборник Нико Росберг. Аз бях свидетел в Монако на целият този много малък брифинг, който Льюис даде и на който за пръв път започна да разказва за тези свои проблеми с спирачките, за това, че особено в Монако трябва да се чувства много уверен, за да спечели хиляди от секундата при преминаването на всеки завой и започна да се повдига завесата около тези толкова интересни спирачки. Но действително пак се връщам на това, с което започнах. Няма никъде 100% сигурна информация още действително дали спирачните дискове са различни от двата автомобила, ако са различни какви са и от кога. Поставил съм си така като една задача за състезанието на Силвърстоун, на което живот и здраве се надявам да отида отново да проуча въпроса много внимателно. Именно от кога и дали Льюис кара с Carbon Industries. Защото пък прочетох и някъде, че едва ли не Мерцедес вече са извадили Brembo дисковете и заради Льюис Хамилтън и двете коли са с Carbon Industries. Нямам потвърждение на тази теория. Мисля, че ще е много интересна тема за разискване и за анализ след това, тъй като стила на Хамилтън и на
Николо, колкото е близък, толкова е и различен, пък и самото развитие на колата, свързано с изобщо с използването на, на спирачните системи, е много, много любопитно. Сега, следващите теми са по-скоро свързани с двигателите за 2014 година, като Емил Стоянов от град Варна ми пише едно така доста дълго и любопитно въпросче, свързано с 1,6 литровите турбодвигатели, като ме пита какво ще е налягането в турбото, максималната му стойност, какво постановляват правилата, колко конски сили ще са моторите и дали тези компактни двигатели ще бъдат част от един нов пакет с по-нисък център на тежеста, до каква степен те ще влияят много повече върху представянето на автомобилите, които в момента са с 90% значение на аеродинамиката и 10% само от натискането на педала, от механиката на колата. Много дълъг въпрос, много дълга тема, която сме започнали вече доста отдавна. Това, което сега можем да добавим по този въпрос, на първо място е прекия отговор на въпроса. Няма да има контрол върху налягането на турбото. Турбото ще е само едно, като ограничаващият елемент няма да е именно това налягане, а по-скоро консумацията на гориво и много други допълнителни параметри, които са фиксирани предварително в правилата. Примерно максималните обороти на двигатели ще са 15 000, а пък двигателят може да има консумация от най-много 100 кг гориво на час. Като между 10 и 15 000 оборота при управлението на двигателите ще има много интересна специфика, за нея мисля, че ще говорим специално. А иначе по отношение на центъра на тежеста, изобщо на целият този пакет двигател с системите за генериране на топлината и на кинетичната енергия, за които също сме разказвали, целият този пакет е фиксиран и като маса, и като център на тежеста. Има и такъв въпрос, който е точно свързан, той е на Никола Николов и е пряко свързан пак с работата на, на двигателите от гледна точка на целия пакет в автомобилите, пък като Никола Николов ме пита и за ауспусите, но за тях след малко. Та, отново ще има много строго фиксиране на параметрите на, на двигателите. Примерно цялата група двигател заедно с системите за генериране на енергия трябва да тежат 145 кг, като центъра на тежеста на тази група за генериране на енергията, било през турбото или така наречения ТЕРС, било през КЕРСа в сегашния му вид, центъра на тежеста и трябва да е на 200 мм от основната повърхнина. На предната ос колата трябва да тежи 311 кг, 366 на задната. Това са фиксирани параметри. Центъра на тежеста на двигателя, на самия двигател, също е фиксиран на 90 мм от основната повърхнина. Основната повърхнина е повърхнината на пода. Интересно е, че мястото на турбото също е фиксирано на 25 мм от централната ос на, на двигателя. Много елементи са фиксирани, но това не значи, че инженерите няма да имат възможност да използват отново различни ефекти. Ауспусите, за които ме пита Никола Никол, също ще са фиксирани като позиция. При всички случаи от тях няма да може да се използват по същия начин такива кланда ефекти, каквито има в настоящия момент, защото турбото, така или иначе, отнема огромна част от енергията на изгорелите газове, която после я връща обратно и няма да има подобен тип пряко въздействие върху аеродинамиката. Но позициите на ауспусите отново ще са фиксирани. Има едни петна, 350 мм над централната, над основната повърхнина, до 550 мм на 250 мм от уста на колата. Така че мястото на, на ауспуха пак е много, много строго фиксирано.
Но, пак казвам, много интересни ще бъдат самите разработки, защото тези параметри изглеждат много строги от една страна, но от друга страна са много, много любопитни като програми за управление, с това количество гориво как ще се варира, защото т.е. килограми на часа. В този час има различни периоди, след старта, преди старта, 10 000, 15 000, кога, какъв режим на управление на двигателя ще се избере. Иначе турбото трябва да е само едно, това е по правилник. Фиксирано е налягането на впръскването на горивото, което ще е директно вътре в камерите, нещо, което преди не беше факт в формулата. И от всички тези различни подходи ще има и различни стратегии в състезанието. И накрая още един въпрос, мисля, че имаме, свързан с по-скоро е с влиянието на пилотите върху развитието на автомобилите, на Мирослав Петков от Стара Загора, който ме пита повече за влиянието на пилота върху създаването на новите компоненти в хода на сезона. По-голямо ли е той или по-малко в сравнение с миналото и как състезателният инженер превежда данните на пилота и заедно двамата развиват настройките на автомобила и общо подобряват неговата скорост. За съжаление, в настоящата Формула 1 значението на пилотите и в тази област е много по-малко в сравнение с миналото. Пилотите, тъй като тестовете са много по-малко на брой, имат много строго изградена програма в дните за тренировки. В петък сутринта обикновено всъщност се провеждат същинските тестове за нови елементи. Отново в новия брой, след един мой разговор в Монте Карло с главния инженер на Кейтерам, може да прочетете цялата програма на работа на инженерите. Това как се фиксират тренировките, какво правят, какво анализират и как след това взимат решение за стратегията, за избора на настройки по автомобила. Някога в Формула 1 пилотите бяха един от най-важните фактори при развитието на колата, тъй като със своите усещания те ориентираха инженерите много така точно и тяхната информация беше много важна, дали колата стои добре, дали завива, какъв е баланса, всички тези неща, чисто емпирично, състезателите ги извършваха по време на тестовете. Сега с над 2000 сензора по някой път с автомобилите в част от тестовете, всичко се записва, анализира, сравнява с предварителните компютърни модели, които са направени в заводите и инженерите в много по-малка степен са зависими от мнението на пилотите, което обаче съвсем не значи, че то е много важно или че пилотите нямат своя поглед. Не случайно, пак отново в същия екип на Caterham беше поканен отново Хеки Ковалайнен, защото двамата млади състезатели в отбора няма достатъчно опит, за да дадат точните преценки на това, което се случва. Иначе инженерите не превеждат много техническата информация на пилотите, просто задават различни програми и пилотите дават своето мнение дали колата се управлява по-лесно, дали гумите се завяват по-добре, спирачките как се пренастройват, двигателя как работи, как стартира, всички тези неща. Но това е като една по-следваща информация. А новите компоненти по някой път се оценяват от пилотите по различен начин. Много интересна е и тази информация, защото стилът на каране им е различен и в крайна сметка след събирането на цялата тази съвкупност от информация се взима решение дали да се тръгне в една посока на развитие или в друго. Говорихме само преди малко за различните спирачки при Хамилтън и при Нико Росберг. Пак казвам, пилоти с действително много близък стил на управление и близки характери, но толкова дребен наглед за хората компонент оказва огромно значение, очевидно, в част от тяхното представяне. Така че, да, по-малко е значението на пилотите в момента при развитието на автомобилите, при
избора на настройки, но съвсем не е маловажно и в крайна сметка пилотите са тези, които определят. Защото пък в хода на самите състезания винаги се случват непредвидени обстоятелства. Винаги може да се промени картината, работата на колата и пилота трябва да се адаптира, да свикне и да управлява отново на ръба на възможностите своята техника. Видяхме Марко Ебър какво направи, в крайна сметка с окъснати елементи на предното крило, но точно на тази писта това най-добре се връзваше, успя да направи едно чудесно състезание и да запише най-добрата обиколка в него. Така че пилотите, да, колкото и техниката да е важна, остават в крайна сметка тези, които решават. Предполагам, че от следващата година с тестовете, които очевидно пак ще се върнат в някаква форма, в Формула 1, и в тази посока пилотите ще станат по-важни. Това беше за тази седмица. Ще се видим отново след броени дни.